Със зрелищна демонстрация по въздух и вода в района на морска гара Варна, военноморските сили отбелязаха 6 май. В нея се включиха представители на флотилията, бойни и спомагателни кораби, морския специален разузнавателен отряд и авиобаза Чайка. Кулминацията на тържествата беше зрелищна демонстрация на морските тюлени по въздух и вода. Командосите от морския специален разузнавателен отряд на пилотите от авиобаза Чайка показаха тактически ходове за бърза евакуация на групи, динамични стрелби и групов парашутен скок. Оръжие! Наш! През тази година нова техника вероятно ще има, но не като корабен състав. По-скоро техника в бреговите формирования, комуникационна техника, т.е. в поделенията, които са поддържащи основния корабен състав. Разбира се, едно основно формирование, военноморския координационен елемент, продължава своето развитие и през тази година предстои оценяването на неговата готовност на ниво военноморски сили и съответно предприемане на необходимите стъпки за развитието на това формирование. Десетки варненци и гости на града дойдоха, за да наблюдават демонстрациите. Подготовката на личния състав на военноморски сили, този специализиран морски отряд, който няма налог в България, се представи както винаги достойно и отлично. Хубаво, трябва да се възстановяват старите традиции. Не трябва да се забравят. Трябва да влезнат малко младите кадри в казармата, да се научат на ред, на дисциплина, а не изгледал навън какво ще прави. Отиват в кръчмата, отиват в барчетата, там на наркотици и на пиене. Това не е младеж. Зрелищно отбелязаха празника и в Казанлък, където се намира един от най-големите гарнизони у нас. 37 машини на въоръжение в сухопътни войски показа 61-ва стрямска механизирана бригада в Казанлък. Голямата част от техниката е взела участие в мисии по поддържане на мира в различни точки по света. Има подписани договори и през тази следващата година ще започне да пристига нова инженерна техника. Тоест ние ще се опитаме да направим така, че българският военнослужещ да изглежда много по-добре. Да изглежда точно както изглеждат неговите колеги от натовските армии. И това със сигурност ще помогне за набирането на повече военнослужащи. Армията, войската и традициите трябва да си останат и те си остават, защото са белег на спомена и отчитане към почитта към тези, които са били преди нас, но добиването на нови способности и отговорност да сме адекватни към съвременните и бъдещите условия. Демонстрации имаше още в граф Игнатиево и в Црънча. Вашето въоръжение е сигурно.